Двамата пострадали са вън от опасност. Вчера шефът на клиниката по изгаряния в Пирогов заяви, че имат и травми, причинени от падането след взривната вълна. Бяха консултирани допълнително по отношение на ортопедия, неврохирургия, очния доктор. Стабилни са като изгаряния, около 15% са изгаренията. Двамата мъже бяха залети с врящо машинно масло, след като е гръмнала трансформаторната кутия на локомотив на товарен влак.